Това ден продължава, уважаеми зрители, и започваме разговора с общинските съветници Иван Сотиров от КОТ, местната коалиция Синя София, Деян Николов от Възраждане и Пламен Данаилов от Има такъв народ. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Добро утро. Добро утро. След фалстарта на столичния общински съвет, големия въпрос, който стои на масата, е: ще се избере ли председател на общинския съвет в рамките на следващите 3 месеца или отново ще се отиде на избори за общински съветници? Как ви изглежда ситуацията на вас преди ден? В общи линии, само да кажа, ГЕРБ, БСП и Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, ни бяха тук на гости в същия формат троен. И стана ясно, че започват срещи. Ще се разпратят писма от най-голямата група и ще ви канят на срещи и разговори. Само да ви кажа, първо, сега аз не съм юрист, ама ние заседания на общински съвет имаме. И да, това, което ще бъде на 20-тия заседание. Закона казва, ако в 3-месечен срок не се проведе заседание. Тоест, това автоматично го махаме на страна, защото заседание ще има. За избори има. Може да стигнем, ако решим да се разпуснем, но пак трябва да имаме мнозинство. И ако съберем мнозинство, затова ще съберем и мнозинство за председател. А аз съм сигурен, че ще си изберем председател на Общинският съвет. Откъде сте толкова сигурен? Просто, това е добра новина, безспорно. Това е добра новина. Вижте, в момента започнаха коледните пости, един от най-големите християнски празници. Надявам се на смирението и разума да наделеят. Добре, господин Николов? Предполагам, че ще има сглобка. Това е най-логичното между нещо. Между кого? Между Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, последния да затвори вратата и ГЕРБ. Това е най-логичното нещо, което може да се случи. Аз очаквам, че ще се случи нещо подобно като това, което се случи в навечерието на изборите, когато Борисов каза, че Кирил Петков му се обадил. Му е казал, че ако Васил Терзиев не стане кмет, сглобката се разпада. Така че аз не виждам какво ги спира в момента да вдигнат 1-2 телефона и да кажат, че правителството... Да се чуят по телефона и да оправят нещата. Приключва. А това го казвам в кръга на шегата по темата. Разбира се, ще обсъждаме и този разговор, но не с вас, малко по-късно. Обсъждахме го и вчера, защото беше в рамките на предаването това изявление. Господин Сотиров, ГЕРБ обаче отказват категорично да подкрепят в тази посока. Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София. И вече излезе спекулацията, че ще дойде председател на общински съвет, компромисна, обединителна фигура. Защо не е от вашата група? Професор Вили Лилков, даже името така вече обикаля. Аз мисля, че това са спекулации. Спекулации ли са само? Борисов има опит в този жанр. Окрутяна Нопърничева. Ти имаше едно време един хубав филм. Той така... Разсещане се, да. Да. Той е хубаво да се гледа от по-малите поколения. Сега, аз също съм убеден, че ще има коалиция, но това е един ритуал за предизбирателите. Между кого? Пак между същите играчи на политическия терен? Ами най-логично е да направят, да повторят сглобката, която е национално ниво, но аз не изключвам и с БСП да опитат да правят сглобка, защото ние сме виждали от ППДБ и така нататък всякакви ала-бала, трикове, исторически компромиси и така нататък. Те са правили с всеки. Видяхме ги с... Сега ги виждаме с Пески, видяхме ги с БСП и с Радев, така че от тях всичко може да се очаква, но така не че ще има. Въпросът е, че трябва да се разиграе един ритуал за предизбирателите. Компромис с това, което всички се клеха преди изборите, трябва да бъде прият като компромис в името на националния интерес, геополитически, да спасяваме София и така нататък. Нали? Този ритуал трябва да се направи и хората сами да поискат, моля ви се, направете компромис с това, което ни обещахте, за да спасим София. Това е един доста неприличен цирк, но той се разиграва непрекъснато и предполагам, че ще се повтори. Може да видим ротационно председателство. Защо да не видим и такова предложение да изкочи? Ние го виждаме сега в изпълнителната власт. Да, може да го видим и в общинския съвет. Чисто юридически предполагам, че няма да има кой. Той трябва да е джентълменско споразумение, защото пак някой трябва да се подаде оставката и да... Друго искам да ви попитам, господа. Гледам и към вас, господин Данаилов. Вие сте сигурен, че ще бъде избран на председател на Общински съвет. Това бяха и първите ви думи в началото на разговора. Къде ще отиде вашата подкрепа? И дайте да влезем в спекулациите. Те за това са и спекулации. Не е ясно какво ще се случи, но ако приемем, че се появи един човек от не двете най-големи групи в столичния Общински съвет, а той да е професор Вили Лилков от групата на господин Сотиров. Ще подкрепите ли професор Вили Лилков, например, за този пост? Ако седнем и водим едни честни, откровенни разговори, може да се стигне и до такава подкрепа. Ние също мислим, че трябва да има обединяваща фигура, която да е отдалечена от двете
към момента изглеждащи непремирими фракции, защото той така започна старта на Общинския съвет с доста остри реплики между временно председателстващата Общинския съвет с остра атака към ГЕРБ и реплики от ГЕРБ към нея. Така че, за да може да има едно балансирано... Бихте подкрепили. Ние също мислим, че нали, така компромисна фигура е правилно да бъде издигната. Такава ли е, професор Лилков? Пак казвам, в сферата на спекулациите сме. Можем да... Ние сме отворени за разговор. Първо ще говорите и после ще решавате да. Категорично за... А иначе покана нямаме, само за да ви отговоря ще на първия до въпрос. Там. Да, ще стигнем и до там. Господин Николов, по въпроса за подкрепата. Готови ли сте вие да подкрепите? Вижте, ако... такъв кандидат. Ако има някаква компромисна фигура, която ще играе ролята на сламен човек, а в същото време обаче отзад ще вървят договорки, ние няма да се включим в нещо подобно, защото това означава да подкрепим някаква форма на задкулисие. Въпросът не е кой ще сложат отпред, въпросът е кой реално ще управлява. Така че ние няма да валидираме един такъв избор. В крайна сметка те имат почти мнозинство и смятам, че е тяхна отговорността да намерят формулата за избиране на председател на столичния общински. Да разбирам ли, че няма да валидирате какъвто и да било, каквото и да било предложение? Ние имаме собствен кандидат, така че най-нормалното нещо е всяка партия, която има претенции, има кандидат да подкрепя него. Не никой друг. Не, естествено. Не някой друг има. Не някой да. Друг, както и с... Ние също нямаме получено писмо, така че... Писмо вие получихте ли? Писмо от Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София. За разговори, още тази седмица, каза госпожа Ангелова, че ще стартират тези разговори. Ами аз поне нямам информация. Сега не съм говорил тази сутрин с господин Лилков дали получава такова писмо. Нямам такава информация. Сега, искам да поставя един въпрос, който е много важен. Идеята да се правят такива самоцелни консенсуси, първо, така. Те са дълбоко антидемократични. Дали в парламента, дали в общинския съвет, трябва да има ясно политическо мнозинство. Самите Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София коалицията имат интерес да имат ясно мнозинство с ясно носене на отговорност, защото идеята с плаващи мнозинства или всички в сглобката и така нататък... Това не е много устойчиво с плаващите мнозинства. Парламентът го е показал. То е пагубно. Те без това ще имат доста тежки проблеми и виждаме, че имат и дефицити на компетентност. Там има един-двама души, които уж не знаят за какво става въпрос в общинския съвет. Обаче тук има един друг въпрос. Неминуемо ли трябва мнозинството да е от първите две по големина формации? Не, то няма друга формула. Значи, или с ГЕРБ, или с БСП трябва да направят първите. Те няма друга формула. Нито политическа, нито никаква. Защо се усмихвах и като говорихте преди малко, понеже говорихте за различните сглобки коалиции и вчера всъщност едно изказване на Корнелия Нинова също породи така въпрос дали пък не се слага на масата една друга алтернатива на национално ниво, алтернатива за коалиции, които са били на масата в началото на 49-то Народно събрание. В този ред на мисли звучи ли ви реалистично да го видим това в местния парламент на София? ППДБ Спаси София с БСП. Като вчера се говореше по-скоро за ГЕРБ и БСП, ми се стори на мен, но... ГЕРБ и БСП са 23-ма общо. До толкова, доколкото тези хора сме ги виждали в различни конфигурации, то конфигурации, които са се клели години наред, че няма да участват, от тях може всичко да се очаква. Там няма политическа логика, там има икономическа логика, която се облича, разбира се, с някакви ценностни такива параметри, евроатлантизъм, борба с глобалното затопляне и така нататък. Още повече структурата на БСП в София е, как да кажа, много по-либерална. Тя, както добре знаете, е опозицията в БСП на Корнелия Нинова и те от доста отдавна искат под една или друга форма да си партнират с управляващите, горе-долу, които и да са те. Така че не е изключено да има такава. Поне аз лично не изключвам да има формула, в която ППДБ заедно с БСП в София управляват. Но това е пак, както и вие казахте, в сферата на спекулациите. Подкрепата, която трябва да се получава, тя не е свързана само с нали, председателя. Това трябва да е цялостна договорка с нали, истинско коалиционно споразумение, в което да са ясни политиките, а политиките се изпълняват от хора, кои са и хората, които ще ги изпълняват. Нали, това е начинът на търсене на подкрепа, а не аз искам да съм председател на СОС, говоря нали, това
така да се каже, обращението, което господин Бонев заяви, аз трябва да съм и едва тогава може да се говори каквото и да е. Дайте да влезем в още по-дълбоките води. Председателят трябва да е функция на едно политическо мнозинство в Общинския съвет и трябва да е част от това мнозинство. Това е политическата логика и това има резон. Сега, Бонев, неговата драма и на цялата им коалиция, че той се закле, че никога няма да, че ще напуснат, ако направят коалиция с ГЕРБ. Виждаме обаче, че и БСП не го искат, при което положението отпада. Те, естествено, по-опитните, по-старите играчи ще им гледат сира и ще ги... Аз мога да се обзаложа, че ако ГЕРБ го припознаят за председател на СОС, че няма да напусне. Те в предишният общински съвет го бяха припознали. Зависи защо. Обаче, господа, вчера, извинявайте, че ви прекъсвам, но просто много, много е динамична ситуацията и оттам идват и различните хипотези на политическите наблюдатели. Вчера говорихме за хипотезата, в която наистина професор Вили Лилков, понеже се върти като име, като кандидат за председател на Общински съвет, който да обедини всички останали формации или поне всички, да бъде избран. А тогава обаче Борис Бонев навярно ще предизвика с недоволството си евентуални брожения и би напуснал и се отцепил от групата. И би подготвил евентуална 4-годишна кампания. Нека сега да не въртим името на господин Лилков без той изобщо. Да, казвам ви какви са спекулациите, на които стъпват и разни прогнози, като хипотези, сценарии за развитие. Как ви звучи това? Спекулациите са сравнително вярни, защото трябва да напомним, че Борис Бонев в крайна сметка той години се готвеше за позицията кмет на София, която му беше отнета чрез тази сглобка, която направиха и му беше обещано той да стане председател на Столичния общински съвет. Съответно, той в момента си го търси като свое. Тоест, ако не стане председател на Общинския съвет, възможно ли е да се влезе в този сценарий? Възможно е. Предполагам, отцепване както... от групата, влизане в опозиция. Не съм сигурен дали ще се отцепи, защото все пак трябва и някаква политическа смелост за подобен ход. Да. Но това, което той многократно заяви в студията преди изборите, е, че ако се направи сглобка с ГЕРБ, той заедно с Спаси София ще се отцепят от коалицията, която имат. Така че това предполагам, че за него не е вариант. Вижте, господин Бонев в предходния общински парламент подари 7 общински съветника, основно на ГЕРБ. Сега пак ще съм убеден, че вече ще ги подари директно, така да се каже, стига да получи това, което иска. Знаете, че колко гласа получи 2019 година, които правеха 7 общински съветника. И така тогава ГЕРБ получи мнозинство в тогавашният общински съвет. Така че в момента може би ще трябва да си търси жеста обратно. И сигурно всичко, което се разиграва, е както каза господин Сотиров, само за пред публиката, а най-вероятно допреди Коледа ще видим чудото на Рождеството. Въпреки това ще излезе лъжец, защото тук в студията на Нова телевизия аз го накарах той да обещае, че няма да има такава сглобка и че няма да, няма да работи заедно с ГЕРБ. Проблема с господин Николов, обещания с Василий Николов в студията, колко не сте обещаваше. Все пак ще бъде репутационен удар. Добре, господа, рете на господин Сотиров. Пак по този въпрос. Ами по този въпрос и да приключим темата с господин Бонев, за да влезем още по-навътре в вече работата на Общинския съвет. Значи първо полза на истината, това, че той не се яви с листа, обслужи всички пропорционално. Нали? Не ги е дал само на ГЕРБ, и всички партии получиха своя дял, ако изобщо може да говорим за такова преразпределение, въпреки че аз съм противник на тази спекулация. Но това, което е факт, че заради господин Бонев беше променен правилник от мнозинството на ГЕРБ предишния общински съвет, за да му бъде дадена възможност да участва в определени структури на общината, които за мен някои от тях са си чисти хранилки и така нататък, че той прие един компромис. Значи, когато си играл за кмет на София с голямата претенция, не се влиза в такива дребни схеми на такива ниво. Така че в това отношение той е показал, че не е последователен. Освен това, при него има един много радикален ляв популизъм, който е доста опасен, защото един председател на общинския съвет, верно, той е пръв между равни, не би трябвало да му се предава чак такова значение. Още повече, това е функция на мнозинството, което го излучило. Но така или иначе, голяма част от нещата, включително предишния общински съвет, които бяха прокарани, според мен, са вредни за София. Някои от тях дори бяха променени като решение, бяха генерирани от него. Но пак ви казвам, аз се надявам тук максимално скоро да приключи този ритуал за предизбирателите, защото той вреди на общината. Ние не само, че не може да приемем бюджет, не може да се конституират комисии, не може да започне работа. Колко дълго може да продължи цялото това нещо? Най-дълго 4 години.
Аз ви казах, че според мен преди Коледа най-вероятно ще започне да става проблем, когато имаме прият държавен бюджет. Неприличните неща се правят в навечерието на коледните празници. Тогава се правят чистки в правителството, така че ако ще направят някакъв неприличен компромис, ще го направят преди празниците, защото хората се празниците прочистват всичко. Така се прави. Така се правиха едно време сесии, на които всички неприлични доклади минават преди Коледа и преди лятната ваканция. По кои теми вие тримате като представители на своите политически формации и обединения, бихте работили заедно? Искам, вместо да говорим за разделителните линии, един път да поговорим малко, макар и малко, за обединителните теми. Аз мисля, теми. Че доста са темите. Ние лично говорихме доста по отношение на презастрояването. Смятаме, че там трябва да започне сериозна работа. По отношение на общия устройствен план, подробните планове, някои наредби, изобщо практиките, които са така доста порочни в София. Това, знаете, е голям проблем. Там нататък за нас е болка и чистотата в София, което значи сблъсък с някои обръчи от фирми, олигарси и по-така сериозни бизнесмени в София, включително тук включваме сметоизвозването. Така че това са някои от темите, където ние бихме седнали, бихме работили с който има желание. Естествено има и много други, но мисля, че в предизборната кампания почти всички имахме по много теми съгласие. Проблемите в интерес на истината са едни. Няма как да се описват различни проблеми. Въпрос е дали имате обща визия за тяхното разрешаване. Господин Данаилов. Така, слушайки дебатите предизборните, можем да намерим по много от темите наистина съгласие, защото вижданията ни как да се решат проблеми, освен това, което господин Николов изброи, управлението на общинската собственост, решаване на тази голям проблем, топлофикация София, са все теми, по които имахме доста близки виждания в генералната картина. Работата вече в комисиите, съм убеден, че ще стигнем и до съгласие по детайлите, но мисля, че нашите така три формации, ако мога така да кажа, имаха много сходни виждания, слушайки дебатите. Съгласен ли сте, господин Сотиров? Господин Данил спомена топлофикация. Аз ясно си спомня и с вас, и с професор Лилков. Това е един от основните ви така приоритети като задача за решаване в този мандат. И на национално ниво, когато предстоят и парламентарни избори, местни избори, не само за тези, ако се върнете и назад и сравните програмите, ще видите, че 90% от нещата, които партиите обещават, защото съзнават, че избирателите очакват да бъдат решени тези проблеми, са идентични. Въпросът е дали има политическата воля, така и на тези избори. Проблемите, които стоят пред града, са ясни. 90% програмите се покриват с заявени намерения, приоритети, че ще се решат тези проблеми. Въпросът е дали има волята и политическата компетентност и не обвързано с определени олигархични кръгове, за да се случат тези неща. Ще има ли защото аз съм ги слушал вас? Тези обещания на предишни избори до сегашните управляващи преха точно обратното на това, което обещаваха. Но воля липсва и проблема не се решава, остава едно кухо обещание, което нищо, работи се ден за ден и така нататък. Освен това, вече се създадоха такива барионетни политически елити. Ние в България не се допусна за целия период на 34 години да се създаде устойчив политически елит, при който да има приемственост, да има развитие. Появяват се хора, които са за един мандат, много от тях са със съзнанието, че случайно са попаднали и гледат каквото могат да осребрят. И за това е това положение. Това е олигархичният модел в България, при който не се допусна изграждането на солиден политически лид, защото политиката е професионално занимание. То не е за такива хора, които ги хващат в 12 без 5 да ги издигат за най-отговорни постове. Ние виждаме, че и държавното управление, и местното управление на големи градове като София се превръща в тренажор за обучение на политици. Тези хора могат и да имат качества да бъдат развити, но никъде в развитите демокрации не се постъпва така да хванеш човек. Има специални обучения. Аз съм гледал английските консерватори в щатите. Един политик си го готви самата партия. Изпитват ги преди да ги допуснат изобщо на вътрешен избор. А тук виждаме в 12 без 5 вадат някой, правят го кмет на София, премиери се появяват, така стават министри. Това е един системен проблем на държавата, а иначе при добра воля и желание. Всички партии са заявили едно и също. Въпросът е доколко са били искрени и това ще го видим. Ние ще работим да в тази посока, работа, имаме конкретни идеи и решения, то ще си проличи. Когато се тръгне до конкретизиране и до реализация на тези неща, ще се види кой е действително. Добре, господа, текат последните минути от нашия разговор. Връщам ви на темата, свързана с избора на председател на Общинския съвет. Дайте да подредим картината и за зрителя, дори и на мен да ми обясните какво следва от тук нататък. Заседание следващо, сядате и какво? Кои са кандидатите на масата?
първи тур в понеделник, той е в два тура. Така. Ново заседание в понеделник. На първи тур всяка партия може да издигне своите кандидати, ако има група в мисля. Вие ще имате, разбрахме. Ние ще имаме кандидат, БСП имаха кандидат, ГЕРБ предния път не издигнаха кандидат, предполагам, няма че и този сега, път няма това, да издигнат. Съответно Биков. ППДБ, Спаси София, сигурно ще издигнат кандидат. Гласуване тайно с бюлетини, ако не се избере никой, който е с 31 гласа. Мнозинството е от 31 общински съветници. Съответно се отива на втори тур като балотаж. Първите двама отиват на балотаж и пак трябва да има мнозинство. Добре, вашата подкрепа, разбрахме, си остава за вашия кандидат. Вие кандидат ще издигате ли на следващото заседание? Политическото решение на партията е отново моята кандидатура да бъде издигната за председател. Съответно на първи тур вашата подкрепа е ясно, че ще е към вас като кандидат на Има такъв народ. На втори тур, обаче, ако имате Борис Бонев срещу вас и някой друг кандидат. Нека да видим какво ще бъде на втори тур и ще преценим за кого да гласуваме. Господин Сотиров, любопитно е вашата група дали наистина ще кандидатира професор Вили Лилков. Не, аз пак ви казвам, ако не се разберат така наречения триъгълник ГЕРБ, БСП и ППДБ преди това, очакваме така с номинация на кандидатури да случат нещата, така, няма да стане. Ако не се разберат и влезете на заседание... Той ще си проличи още като се влезе на заседание. Те, или ще има до тогава някакво политическо решение, ако съгласие. Нямат, обаче... Ако няма, че се повтори това, което беше предишния път. Но няма да издигате ваш кандидат, така ли? Естествено няма да... Ма това е работа на партиите, които... Разбирам ви. Имат мнозинство. Но разберете, спекулации, говори се, аз съм дължен да попитам. Имат... Даже е любопитно. Да. Добре. Добре, разсеяхме доста сериозните спекулации, които обсъждахме през последните няколко дни. Очакваме да заработи Общинския съвет. Успех ви пожелавам и ми хареса, че имате общи така виждания като проблеми, които да бъдат решени в София. И това е важно и може би е хубаво да го виждаме и на национално ниво. А как партии, които привидно имат доста дебели червени линии помежду си разделителни, работят заради хората и за решаването на техните проблеми. Благодаря ви. Успешна седмица, щях да кажа. Днес е четвъртък, така че по-скоро да ви пожелая хубави почивни дни. Успешен понеделник най-вече, да. Благодаря. Сега, реклама, уважаеми зрители, и поглеждаме към темите, които предстоят първо обаче. Спадът на инфлацията на годишна база и параметрите на бюджета за 2024 година обсъждаме с финансиста, прощавайте, Любомир Каримански. Извънредно заседание на съвета по сигурността за сроковете за отмяна на дерогацията на руски петрол, разговор с икономистите Никола Янков и Евгений Кънев. Наживо от парламента депутатите изслушват премиера Николай Денков и министра на енергетиката Румен Радев. И още наживо от кулуарите, вторият опит за вот на недоверие и мотивите на опозицията обсъждаме с депутатите Георги Гьоков от БСП и Искрен Митев от Продължаваме промяната, Демократична България.